Дълбоко в гъстите гори на индонезийския остров Суматра векове наред древният народ Минангкабао приготвя чудно и екзотично ястие. Местните подбират най-доброто телешко месо и го подправят с букет билки и подправки. Днес по света има над 4000 индонезийски ресторанта, които готвят вкусния деликатес. Половината от тях са в Европа, където тази кухня от другия край на планетата печели все повече последователи. Това е рецепта от нашите баби. Тайната на вкуса е, че се готви бавно. Така месото става крехко. Изключително вкусно е да се яде с ориз. Министърът на туризма на Индонезия е истински впечатлен от това, че в далечната за него България, в село Костиево край Пловдив, приготвят ренданг, неразличим от този в неговата родина. Получаваме ексклузивен достъп до производствената кухня на фабриката, като спазваме строгите хигиенни изисквания. А вътре се носят непознати и екзотични аромати. В специални метални съдове къкри телешко месо под наблюдението на технолози, които периодично следят температурата. Ето точно тук се слагат онези вкусни, онези екзотични подправки, които идват в България директно от остров Суматра. Те са тайната съставка, която прави това ястие толкова вкусно. Спазени са всички изисквания на стандартите халал. Сертификатът гарантира на всеки мюсюлманин, че храната е съобразена с неговата вяра. За производството се използва телешко месо, микс от индонезийски подправки и кокосово мляко. Месото се взима само месо от бут, горна част, като месото се нарязва на купчета. Това, което е специфично, месото се обезципява, преминава през един много дълъг процес на омекотяване. Пикантно е, но в същото време има месото много приятен сладникав вкус, който идва от кокосовото мляко. Традиционният ренданг е пикантен, но производството е съобразено с вкусовете на всяка една страна по света, където стъпва индонезийската култура. Имаме възможност да променяме степента на пикантност. Рендангът може да е повече или по-малко пикантен. А как реагират любителите на кулинарни приключения, опитали българският ренданг? На английски реагират вау, на български от източна България въй. Това е вкусът на Индонезия. Най-елитното българско телешко месо, подправено с екзотиката от остров Суматра. Технология по рецепта от древния народ Минангкабао.